Здравейте! До края на деня времето ще се задържи ясно и предимно слънчево, с временни увеличения на облачността само над източните райони. Вятърът днес постепенно ще отслабва в източна България. Той ще бъде умерен с посока от изток, северо-изток и той влияе върху температурите, които са малко по-ниски от вчерашните. Максималните стойности между 3 и 8 градуса в крайните югозападни райони до 10-11. В планините времето е слънчево, вятърът ще отслабне, само по билата той ще бъде силен. Дневните температури на леко 0 градуса, Боровец плюс 2, Банско плюс 5 градуса, Пампорово плюс 3. Седмицата ще завърши с високи температури. Петъчният ден ще започне с мъгли, но през деня те ще се вдигнат и ще бъде слънчево. Времето през почивните дни ще бъде предимно облачно, като на отделни места е възможно да има слаби, незначителни валежи от дъжд, а в планините те ще бъдат от сняг. В събота дневните температури ще са високи, над 10 градуса, в неделя те слабо ще се понижат. И завършваме с любопитни кадри на камили в снега. В Турция група камили бяха заснети да се разхождат и търкалят в снега. Тези животни обикновено се свързват с пустинята и пясъка, но както изглежда, те се радват и на студеното време, което определено не е характерно за тях. Тази година снеговалежите в източната част на Турция бяха необичайно обилни. Приятен следобед ви пожелавам. Останете с Нова телевизия.